Между другото, няма игра цял час Brawl Stars, но да. И като цяло да. Не знам, малко ще ни обърнат екрана, ама какво трябва да направим. Next Daily Gifting. О, 16 минути ли? Не, аз ще играя 16 минути, ама да. Няма, аз нямам много. Center Stage, тук ще направим една игра, за... Това като цяло... Ще го разделя на... не знам... Се опитам да го направя така, че да може да виждате на една. Малко трудно ще става. Сега ще играем с пак създаря, да го максимум направя. Ох, тика! Моля те, моля те, игра, моля, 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 нищо няма, се падня, ама да. Що е ли очакваш? Така, имаме квестове с Нита на Gemgrab, това ще направим. Нита на Gemgrab и... Какво ще правим друго? И ще изпълняваме тия квестове, за да може да спечелваме ето такива точки. Клуб скин. Клуб, ще опасти, не трябва игра на... Клуб. Ето ти. Клуб лига ще ме отвори чак след 9 дена. Е, бачи, скана, човек. Кой е бот? Това го знам. Този е бота. А, да се хилвам! Еми, добре, трябва да се хилвам това така. Трябва тия мабият и да остана 0 на 1 и след това се хилвам. Ясно, брат. Ей, сега останах на малко. Колко да е, бима, бима. Бима, колко да е. Я ти знам, че ще ме биеш много. Но не да ме убиваш. Сега ще се хилнем. Се хилним. Да, трябва да се хилнем. Трябва да се хилнем, казах. Аз трябва да се хилнем. Няма загубваме играта по такъв път начин. Всички имаме по някой с камерата. Сега трябва да се хилна. Така, хилваме се. Трябва да се хилна, хил, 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 хил! Няма да се хилна по никакъв начин. Има се 11 хиляди, какво е толкова да. А, с Нита сме добре, но не сме по семинарни кое-то. След това имаме Big Box Mike.
Da. Все еще играем с Дарью. И с Ахьювами. Как думаю, станет 30 минут, а на фоне. Сейчас Ахьювам нужно вырубить. Люди умирают. Сейчас Ахьювам. Кто ударил, дебил, если Ахьювам могут. Така. Тебе я ще завернем, коли то забудемо для побудем. Мислю, чи ще загубимо надо. А фюри не сам справи відео. Да, брат. Пай, чисто загубим, а что она проиграет. Беги! У тебя это не бит, маля, брат, аж все сакать на мосте, брат. Ну, блин, успех до загубия фокус на 6 хиляди, брат. Пай, ничего. Ще се видим кога ги мина квестовете. Хубавото, че те са ботки. Сега трябва да скинем. Майка ви, как ме убиха техните. Гледайте, гледайте, гледайте какво ще правя. Гледайте ли? Това я изрекаме. Сега за Хьювам. Той прямо като убие Дима. Или пък не, или ще пробуди всичко, което имате. Сега траскина, траскина, траскина. И учим да ръшкам Дария. Ес, браве, се. Карал, ти сега ще умреш на вероятно на бар. Да, тук аз казах, че умреш, но изобщо не умра, нали знаеш? Маля, брат, трябва да ги убием, нали знаеш? Трябва да ги убием, няма да загубя от ботки. Няма да губя от ботки, брат. Добре, че бях аз да дойда да ги убия, брат. Ай сега лека смешни, да носа чуем. Да ми набий малко демиджа, да се хилвам, докато са падат това. Колко път съм се минал? О, аз съм се минал квеста. А, не, 30 хиляди пъти. Окей, аз съм се минал квеста и има още 6 минути до дейли гифта ми. Моля ти се, човек, сега да ми се падне нещо от Биг Бокс. Дано това, дето си мисля да работи. Колко ако не работи. Моля те, игра. Моля, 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 моля те, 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 игра. Брат, ти базикаш ли с мене, бе? Добре, ще си изчакам дейли. Това. И през това време ще игра с някакви броли. Ну,
Снова я карта за Мортис. Поэтому... Я Мортис. А между другом тут чудо... Какой в Дейли гиф, чем я? Здесь вот вас имам... И два-то гаджета. Имам и два-то гаджета. Кое ще ми, кво ще ми да, как ще ми го дава, где я знаю. Между другото, сега ще игра на Hunters. Печели ти си 10 купи. И остава една минута, която ще изчакам. Choose a gadget. А вместо това ще ми даде един биг бокс. Добре, но сте щедри. Да, наистина става биг бокс. В което нищо няма да падне, брат, да те еба в майката. Ами това е от Бростър, човек. Какво друго да правим? Джанет, ти искаш ли да пробвам тази Джанет по прайс? Нише... What? Уу, това е доста най-звучие. Та лети! Брат, това е най-якия броер в света, човек. Не, аз мога да лети, лети, човек. Броер, който мога да лети и нищо не мога да си направи. А, чай, аз ли го управлявам, бе? Ако направя така, му бие по 1000. Ако направя така просто, как му бие по 1000? Ето вижте. Уа, това е много як бровер, брат. Окей, як бровер. Ти не можеш да ми дадеш мегабокс, ама добре. Става.